Благодаря, господин председател. Уважаема госпожо комисар, днес представям дискутирания и одобрен от Комисията по регионална политика към Европейския парламент доклад, посветен на една от двете цели на политиката за сближаване – европейското териториално сътрудничество или добре известният ИНТЕРРЕГ програми. Докладът обхваща няколко ключови теми: добрите практики, включително иновативни, приноса към стратегия Европа 2020 и териториалното сближаване, опростяване на прилагането на териториалните програми и бъдещи препоръки за развитие. В този контекст бих искала да посоча, че трансграничното и транснационалното сътрудничество постигнаха през годините добри практики в областта на по-добрата свързаност и достъпност, трансфера на знания и иновации, справянето с предизвикателствата за околната среда, повишаване на административния капацитет в здравеопазването, образованието, заетостта и мобилността на работната сила, както и създаването на нови партньорства. Същевременно докладът посочва, че бюджетът на ИНТЕРРЕГ в размер на около 10 милиарда евро представлява едва 2,8% от бюджета на политиката за сближаване и за съжаление не отговаря на големите предизвикателства, пред които е изправено европейското териториално сътрудничество. Докладът отбелязва със загриженост късното приемане на ИНТЕРРЕГ програмите и настоятелно призовава Комисията и държавите членки да мобилизират своите усилия за тяхното успешно изпълнение. Призовават се Комисията, държавите членки и управляващите органи да създадат структурни и по подходящ начин организирани системи за наблюдение и планове за оценка с оглед по-доброто оценяване и разпространяване на знания за постигнатото от ИНТЕРРЕГ. Докладът насърчава използването на програмите по ИНТЕРРЕГ в отговор на предизвикателствата, свързани с преодоляването на кризата с бежанците, както и обмена на добри практики между местните и регионални органи в граничните райони, включително трети държави, чрез макрорегионални стратегии. Докладът отбелязва и важната роля, която играят ИНТЕРРЕГ програмите за повишаване на потенциала за иновации на регионите, чрез насърчаване на полезните взаимодействия между стратегиите за интелигентна специализация и развитието на мрежи за иновации. Подчертава се необходимостта от създаване на съвместни програми за научни изследвания, съвместни научно-изследователска инфраструктура, партньорства и мрежи за сътрудничество. Призовава взаимодействието между програмата Хоризонт 2020, Европейския фонд за стратегически инвестиции и европейските структурни и инвестиционни фондове да бъде насочено към увеличаване на количеството, качеството и въздействието на инвестициите в научни изследвания и иновации. Финансовите инструменти трябва да бъдат неразделна част от ИНТЕРРЕГ програмите чрез допълване на безвъзмездните средства. Докладът отбелязва и ролята на европейските групи за териториално сътрудничество за насърчаване на европейското териториално сътрудничество. Призовава Комисията и държавите членки да се възползват в пълна степен от възможностите, предоставени от ИНТЕРРЕГ, за да се улесни трансграничната трудова мобилност чрез адаптиране, ако е необходимо, на административната и социалната регулаторна рамка. Програмите ИНТЕРРЕГ следва при зачитане на договорените приоритети, както и в допълване с друго подходящо финансиране, да подкрепят предизвикателствата, свързани с миграцията, и да насърчат ефективни политики на интеграция. В тази връзка докладът подчертава възможностите на европейското териториално сътрудничество и неговия потенциал, който може да бъде развит в бъдещите програми за териториално сътрудничество и да залегне в основата на бъдещата политика за сближаване, базирана на нуждите на конкретната територия. Благодаря ви.